Номер 13 се надяваме да се окаже фатален за всички нападатели, които ще излизат срещу Ботев Пловдив. Негов носител е Костадин Гаджалов. Следва номер 14, едно от откритията на сезона в В група, Ангел Рахов. С номер 19, на 20 години, друго от откритията на Ботев през изминалия сезон, Васил Гуджев. С номер 20, капитана на отбора през изминалия сезон, Николай Манчев. Следва номер 22, Ирфан Юсинов. С номер 27, младежкият национал на Ботев Пловдив, Николай Димитров. С номер 33, Емил Аргиров. Футболистите, които играха за Ботев, Дим Видов и Петър Хупчев. Уважаеми зрители, за Ботев Пловдив на вратата започва Илия Николов. Нека да оставим Лишев да си ги каже. Емил Аргиров, с номер 20 капитана на отбора Николай Манчев, с 6 Даниел Бошков, номер 10 Цветелин Радев, Стефан Крачунов, който прекара известно време в нашия отбор, Галин Богданов, Иван Цанков, Мартин Кокалджиев, който е капитан на отбора. Един двубой в Банско, по мое лично мнение, най-така впечатляващия или матча, който най-много вдъхва увереност, че Ботев ще изглежда добре през новия сезон. Сега Ивайло Димитров пробива отляво, центрира в наказателното поле, там пропуска Неделев. Манчев шутира и първа сериозна възможност за Ботев в четвърта минута, но опасността не е преминала. Петър Атанасов влиза в наказателното поле, успява да задържи топката. Центриране след това на Ивайло Димитров и почти 17 седящи места. Сега вече е променен той и капацитетът е увеличен. Не много, но достатъчно, за да могат. Петър Атанасов сега. Пас към Неделев и вратаря. Много добра изява Тодор Неделев с добра възможност да открие в 26-та минута на срещата. Така мога да го определя. Лично на мен и като треньор това, което виждам сега в Ботев, аз други впечатления нямам. Признавам си, че Черноморец Поморие сега можем да го наречем чисто положение за гостите. В тази 35-та минута добър шанс пред Емил Николов да открие. 2 сектора и половина все едно, че има пълни. Не се наемам да кажа каква бройка е това, който е бил на стадион Христо Ботев. Може да добие представа. Така или иначе ми е отворена страница за Петър Хупчев. Интересен факт за него е, че е избран за футболист на века в град Ловеч. Също така и почетен гражданин. Това е станало през 1994 година, естествено след световното първенство. Шведа центрира силно в наказателното поле, но чудесно влизане на Тошко Неделев. Спартак Пловдив сега явно част от Несебър. Шут на Сашо Александров, много хубав удар.
61-а Ще да минута. обобщим Илян Христов, да успокоим хората, все още е част от Ботев. Арфата овладява центриране на задна града. Там Неделев се преборва и след това Емо Аргиров имаше шанс. Почти всички футболисти са в наказателното поле. Остро центриране на Кривия скача преди малко появилия се на терена и получил вече жълт картон и Йордан Георгиев. Изчисти отново Кривия стопката, пак центриране в наказателното поле и автогол, струва ми се беше това. Автогол на същия този Йордан Георгиев. Ангел Джорапов се оказа наистина кадем. По-малко от минута след като докосна топката. Ботев повежда с автогол. Дано да е на Кадеми този автогол. Браво на Ангел, браво! Само че сгреших името на човека, който си вкара автогол. Сега ще видим кой беше. Той следа го с поглед и чакам да се обърне. Ботев повежда в 79-та минута, макар и с автогол. Стопката, пак центриране в наказателното поле. Жълт картон и Йордан Георгиев изчисти отново Кривия стопката, пак центриране в наказателното поле и автогол, струва ми се беше. Го интересува нищо. Това беше край на матча. Ботев победи Несебър в последната контролна среща преди си вкара автогол в 79-та минута.